Добре дошли в Гоце Делчев, уважаеми приятели! Добре дошли в зала Арена Неврокоп! Има събития, които винаги се помнят и остават в историята. Има личности, които я създават, оставят своята дире в битието на всяка държава и всяко населено място. Надяваме се едно такова събитие да стане и започващия днес втори мемориален хандбален турнир Атанас Карабельов, който да остане в паметта на всички играчи, треньори и гости. Като споменах за личностите с исторически принос преди малко, искам да обърна внимание към патрона на надпреварата. Незабравимия Атанас Карабельов, който си отиде от този свят преди 3 години на 87 годишна възраст. Години отдадени на спорта и най-вече на хандбала. Именно на него дължим довеждането на играта с малката топка в нашия град преди повече от половин столетие. Тогава, воден от ентусиазма, той отдава своя живот за утвърждаването на този спорт в Гоце Делчев, който поколение след поколение стана една от емблемите на града ни. Години, в които със своя жар и отдаденост той помогна да се оформят не само класни състезатели, но също характери и личности. И не напразно Атанас Карабельов е наричан от мнозина с топлина просто бащата. Той остава в сърцата на всички завинаги, към всички свои състезатели с грижа, понякога либерален, при нужда строг. Учи на борбеност, отборът да бъде колектив, на уважение един към друг, но и към противника. Всеки един да се раздава до последно в името на общата цел. Прави от всички играчи приятели, спомня си не един от неговите възпитаници. Едва ли има човек от нас, който да не му е благодарен. Винаги е отворен да помогне в трудните моменти, дава съвети и помага да бъдат изградени немалко специалисти, които да продължат неговото дело. До последния си дъх Атанас Карабельов не отстъпи от принципите си и от грижата за клуба. За жалост ни напусна, но остави ярки следи в историята на града ни и на спорта в Гоце Делчев. Името и направеното от него не е забравено, за което доказателство е, че днес всички ние сме тук, за да открием международния хандбален турнир на негово име. Нашият град винаги е раждал таланти в всички области, не само в тази на спорта. Уважаеми дами и господа, представям ви едни от тях, децата от танцова група Пиринско злато с ръководител Надя Шушутева.
Да благодарим за прекрасното изпълнение на момичетата от танцова формация Пиринско Злато. Сега искам да дам думата на председателя на управителния съвет на хандбален клуб Пирин Гоце Делчев, Богдан Боцев. Здравейте, приятели на хамбала! Добър вечер на всички! Изключително ми е приятно, че имам възможността тази вечер да открия турнира в чест на Атанас Карабельов, човекът, който е дал много не само за хамбала, а и за спорта като цяло в нашия град. Човекът, който е бил пример за подражание на поколения спортисти в нашия регион. Както знаете, това е второто издание на турнира. За съжаление, предните две години не се проведе заради пандемията от коронавирус, но искам да ви кажа, че за в бъдеще той ще стане традиционен и ще продължиме да го доразвиваме. Първо, искам да поздравя нашите гости от България, от Република Северна Македония и от Република Гърция, да им пожелаваме много емоции тук в нашата зала Арена Неврокоп и приятни моменти и приятни дни в нашия красив град Гоце Делчев. Искам също така да поздравя нашите момчета от Пирин Гоце Делчев и да им пожелая много здраве, много късмет и успех на турнира. Тук е мястото да благодаря, едно огромно благодаря за господин Иван Златинов, човекът, който през годините винаги е бил до хамбала в Гоце Делчев. Човекът, благодарение на който провеждаме и този турнир, и човекът, който издържа детско-юношеската школа на клуба. Искам да благодаря също така на ръководството на общината, лично на кмета общината Владимир Москов, тъй като през годините винаги е помагал както спорта, така в частност и хамбалния клуб, и до голяма степен успехите на клуба се дължат и на подкрепата на общината. Искам да поздравя и нашите треньори в лицето на старши треньора Николай Пиргов, треньорите на детско-юношеската школа. Тъй като заедно, стъпка по стъпка, смея да твърдя, че сме тръгнали към нашата цел, а именно до година-две мъжкият отбор на нашия хамбален клуб да бъде изграден от играчи от детско-юношеската школа и детско-юношеската ни школа да бъде на много високо ниво. И накрая искам да благодаря на всички вас, които сте по трибуните, на хората, които през различни периоди, през различни години сте дали сърце и душа за този отбор и успехите на нашия клуб се дължат на всички вас. Това, което имаме в витрините като медали, купи, сте го постигнали всички вие. Едно огромно благодаря за всички вас. Да пожелая много здраве, много късмет, успех на всички участващи отбори и нека най-добрият да победи. Успех на всички! Скъпи приятели,
Позволете ми сега да ви представя още едни млади таланти от Гоце Делчев. Защо не и бъдещи златни момичета на България. Момичетата от спортен клуб по художествен гимнастика с тренер Ванеса Сохейли. Първото изпълнение, нека да приветстваме най-напред Катерина Занкова и Надежда Пеева. Дами и господа, вашите аплодисменти за Катерина Занкова. А сега на килима Надежда Пеева. Okay, girls, let's show them how it's done. She comes through the club looking for a good time. Gonna make that shake, that money on a dime. Don't be a sugar daddy, she can work it.
the table, she'll be dancing all night. Baby, now just comes alive. Under the spotlight, all the girls wanna fall in line. We say, hey, here come the ladies, about to give a little show. Here go the boys, they gotta show a little more. Okay, girls, let's show them how it's done. It ain't over till we say, and we've only just begun. Let me hear you say, yeah. Благодарим на тези прекрасни момичета, които показаха, че в Гоце Делчев има много и различни таланти. Уважаеми дами и господа, представям ви още един талант, който ще изпълни химна на Европа. Одата на радостта. Той ще бъде в изпълнение на 6-годишната Деа. Приветстваме отборите, които ще се включат в турнира. Нека ви представя и едни не по-малко важни гости на събитието. Днес тук са Теодор Илиев, генерален секретар на Българска федерация по хандбал. Доцент Емил Аврамов от Национална спортна академия Васил Левски. Доцент Евгений Кавдански, преподавател в Югозападния университет Неофит Рилски, град Благоевград. И така, уважаеми зрители, уважаеми приятели, все по-близо сме до момента, в който ще приветстваме отборите, участници в
втория хамбален турнир Атанас Карабелев. В него тази година ще вземат 6 отбора, които ще играят в две групи по 3 тима, като утре предстоят мачовете от групите, които ще определят също така кои са полуфиналистите, а след това и онези отбори, които ще водят борбата за първо и второ място. Естествено, финалите за пето-шесто място, трето-четвърто и първо-второ, ще бъдат в неделния ден. Именно в неделния ден, напомням, че ще бъде излъчен и вторият носител на купата, носеща името на патрона на хамбала в нашия град, Атанас Карабелев. Уважаеми зрители, дойде ред за вашите аплодисменти за момчетата от хамбален клуб Труд, село Труд. Вторият участник в надпреварата е хамбален клуб Астрион, град Струмица, Северна Македония. Уважаеми приятели, третият участник, който ще мери сили със своите опоненти на втория международен хамбален турнир на Атанас Карабелев, моля да приветстваме хамбален клуб Поморие. Позволете ми да представя още един тим, който винаги е раждал таланти за родния хамбал. Беласица Петрич. Дойде ред и за петият клуб, който ще се включи в турнира. Бианко Монте, град Драма, Република Гърция. Ето, че дойде момента да представим домакините от Пирин, Гоце Делчев!
сега, след като представихме всички участници, които ще се включат във втория международен турнир по хандбал, Атанас Карабельов, искам да обявя, че след броени минути ще започне двобоят между Пирин Гоце Делчев и Астрион от Република Северна Македония. И така, след като очакваме матчът между Пирин Гоце Делчев и Астрион Струмица, двата отбора нека да останат на игралното поле, за да загряват. Останалите, надяваме се, ще се влеят в публиката и ще подкрепят отбора, който изберат. Всичко започна там, искам душата си да ти дам. Уважаеми зрители, нека да посрещнем отбора на Пирин Гоце Делчев. Номер 2, Иван Романски. Номер 4, Георги Илиев. Номер 6, Костадин Янчев. Номер 7, Христо Тречев. Номер 9, Боян Павлов. 11, Георги Мангало. 16, Александър Заемджиков. 18, Георги Терзиев. 19, Антон Пендичев. 20, Мартин Чолев. 21, Кирил Игнатов. 22, Владимир Илиев. 25, Милен Порязов. 39, Деми Топалов. Номер 71, Александър Телигезов. Треньори на отбора, Иван Букурешлиев и Николай Пиргов. Сега и отборът на Астрион Струмица. Едно, Панче Коковански. И Димитър Косовски. Тим
Пламе Георгиев, пет Андрей Гогов, шест Мишел Йовановски, девет Кирил Георгиев, десет Митко Ефтимов, 12 Панче Шарламанов, 13 Панче Ташев, 14 Васил Василев, 15 Стефан Лаковски, 16 Илия Кавазов, 17 Кире Ангелов и 18 Марио Андонов. Треньори на отбора Михаил Трендафилов и Радко Макенджиев. Съдии на днешния двобоя ще бъдат Стойчев Деличев, дежурен делегат Евгений Кавдански.